хора, ние сме Just Gaming. И допреди малко се бихме. Да, допреди малко се бихме, тъй че сега сме леко плотните. Леко да. Аз съм соло топ, понеже имаме джангъл. Нямаме джангъл, ебам се, ще са трима бот, нали. Така ние играем телеш на ботове. Аз играя соло топ и Ясу, просто искам да играя соло топ. Его. Нашия човек Его. Сега ще умира много. Намича фиднянето. Значи, кой пита? Да, ние сега ще... Да, това е. Играя на бота и заради него. Защото е твърде добър за PvP. Да. О, стига е! Сега ще вали Теле. Теле! Чухай как те разгасва тези. О, щес. Сега е. Сега ще му се дашна на този. Мисля, че дабл... Да, знам, той за първ път играе с този. Това е геймплей на League of Legends, нали? Виждате предполагам. Да, това е често казано. Сега... Всъщност, не знам какво ще опитам да правя, се съсредоточа малко. Фърбъзнаха нашия. Еми, той този... Между другото, той има скин на... Лисен, нали? Охо, те на бот 3 и се ги убиват. Не, този беше Райс. Той е саппорт би трябвало да бъде. Те почват ма дразнят, след малко ще ги агресирам. Още малко само, ще им надим те. Точно пита един се седи, аз му викам, давай, сама няма. Не, нишко. Просто безлевица. No, ой. Охо! Сега си изяде репорт. Охо! Какво правиш, бе? Да го написвам на български. Напиши репорт. Не идея, след малко ще напиша на български. Още малко само ще стъпя. Напиши окей. Репорт напиши аши само. Окей. Те се го изядем, а сега... Добре, накрая на играта ме напомни. Става. Да си не нук. Какво да го правим? Аре сега, ще го пръсна едно храна, аз го виждам. Виждам, ще го пръсна едно храна. Та се реши така, то смей, че го вкарам. Само така го прави есената. Еми, аз не му знам атаки, че. Спелът. Тъс шието ме дразни, то смей, че го вкарам някъде. Казва. Какво го знае този бот, бе. Добре, значи е пигна сам маха. Още един път, вече тя ще маха, ама такъв искат ние просто не заслужават да играят. Са някакви пълни отрепки, от тайки, долни, да. Тя да се играе с Саши. Защото е first герой for the day. Ето, аре вземи. Тя ще ми гостилна и разбираш. Аз ще съжалявам, че си хемафродит. Аз мисля да я продам, аз я бях купил, обаче се я продам. За какво ще я продаваш? Иди да я продаваш, бе? Не трябва. И какво не те трябва? Какво те бърка? Един герой няма си виха биш продаванията. Майко, канци, то... И трябва да ми даде много лайк. Да, колко си я взел? 470. Да, бе, толкова тя. Камон! Изнатрил! Та се чивам от тука. Те сега гледайте как, нали, Play, The Big Pro. Фейкър ме викат. Ма само ме викат. Ние че съм или нещо такова. Тук много го изкарах път. То сега... че нямам улта. Где си, бе? Абе, трябва един милион ми трябва. Един, бе!
Аз ще го убия, вече не. Yes! Уху! Мога да се кефа да взема. Тъй... Сега се рекламам да се взема нещо от статик шифта и го нашия човек умира естествено такова. Кой? Кой? Никой! Аз не. Един гай в планка е там на мит. Давай само те то чането. Добре, ще видим накрая играта как ще се случи. Виж колко я сточи. Виж. Кой да те гледам? Тя няма. Тя те убила и сега се вари. Не ме е убила. Виж колко я сточи. Та съшето е... Беше ме получим. И аз отдавна. Първо след, че не съм мит. Той значи, че ти не ставаш за нищо. И като си мит, трябва да имаш да си 1-2 лева над другите човек. Не като тебе. Точно, когато сега го изяде. Нева! Yes. Нямам хил. Да, вижте. Е, това цялото множество от миньони. Ма такова... рано. Сега ще дойдеш, ще вземе всичко такова. Мразя ги таки светния. Днес накрая на играта ме напомня. Да, тя си послала кюто. Може и да вижда. Не, нищо е. Аз имам бот, как мразя вече. Сега Шинзао и аз ще го купя обаче. Кой ти? Шинзао. Шинзао. Не, той е така, не са те изкажа Шинзао. Те. С 3 кила и сега след ети нещо съм се завършил от ти. Ти ги избихала. Браво, един от них е. Да. Мога само да им свармет от племе, няма да те позехам. Ще им хелпна за трета, или не, направо ще ходя на топа. Ще мина през мича на мърмал. Или може и да я взема също, I don't know. I'm not sure. Аре, нищо не направиш. Аз ще направя нещо, да. Тъс гадна мечка, долна гадна. Yes! Виша! Къде отива на... И тя не знае, и тя спусна лута и сега садна. Аз така се не знае, тя не знае да пише. Защо следва? Сива от мене! Мана, този меч. Взимам си двете колобички. Добре. Те този... мога да спита и това. Бенг. Бенг, бенг. Те. Заради тази пачка сега няма ми измакълвайте пък. Няма да го позволя. Throwdown. Това е то. Никакви килове за това. Никакви. Да сада там да деинсталва, да се махат. Више, идеален билд. Това е за снимка. Я? Идеален билд. Нали, за Аше Ада Кери тире танк. Такова, да. Нали, аз съм животно накрит и имам повече от нея. Няма лошо. Тя не се ли е До тук нямам нито един айтъм за... освен е този. 8 атак демидж. Друго за АД нямам. Тя въобще не е ли на... облиц пала? Не да кажа, знаех си, че ми кажеш. Може ще я така да кажеш, че се извърши. На какой? Моля! Моля! Трябва да Кирил. Добре. I hate her.
Бебе. Ти бе, ще гана дом. Не, няма къде се отдаш. О, мале, тази си за репорт. Е, това нещо трябва да го видите. Нали, аз умирам, що да ми помагате? Няма смисъл. Тъй да едно. И лут нямам, нали, такова. Да. О, 3 на топ за мене. И ашето? Не. Те не знае кой правят атаките. Не си пускам от това въртата. Ма ти дедваш, брат, съжалявам аз. Ауф! Вари ми хелпнила. Вари ги изби там. Малко леко. Ясно. Как ги избиваш. Ясно. Как да направи и ти не знаеш. Аре, давай, не, бягай. Остата сам, брат. Я се напълно направи. Тя забеляза ли, че умира? Не, тя... това е бота. Това е бота. Това такова, ако не сме на ботове... Да чува съм. Добре. Мисля, че лутна даже. Няма значи нямаше да мит. Дете ми са направя. Ти нищо не правиш, там я няма. Тъй че. Сега. Варе на топ пред съслузата. Корва. Дано да спак, ако не знам. Ако пак не става, просто няма куча. Да само да проверя дали става. Не си мислите, че е ладно. Да, нищо. Ще пушна медата, знаеш. Ще да умреш, нищо. Аз съм си кинамечтай. Кое е тъпо? Гангпланк ли? Да, е тъп. Някакви топки пак. Да, топки. Какво е това? Ами слова ги прави някакъв нормален крит. Гюлета са. Да. Сега за кой го водиш на тъс? Да го уби. Браво. Аз ще мина пък надолу. Да не, на сама не знам, че не знам. Че ти злото и гадно долу не може. О, ти ги разбиха те. Разбивация. Ето го Райс. Райз. Тук е няма вторец. Аре, сега ти не ще му оставя. Уф, то си просто цвете. Аре, бе. Аре, бе, ко стана, бе? Оле, защо умирам? Не, тя кулата ма би. Та сега ще не знае кой правят атаките, бе. Си му оживил, гадняк долен. Само боли лъките. О! Избой се. Само също клипа е. Да знаете, то с мой да оцели седма. Що оцеля? Оцели той дръква. Що оцеля? Tady си режи главата. Те, пак имаме нов фарм. Лисен. Добре, бе, Лисен. Лусе. Тук добре. Докара да се билда. Лисен ще изфарме аз много хубаво. Айде, не пък. Ти се сродна, не се повече. Айде. Въпросът е кой ще ги вземе и не на кого. Виж ако Мълчи, бе. После се лута върху миньоните. Не го е направил. Да. Ти знаеш как е лута?
Да. Какво? Една голяма стрела. Една голяма стрела. Какво прави? Колкото? Какво прави тази голяма стрела? Взема да личи. Добре. Добре, играл съм с нея. Добре, играл съм с нея. Това спочваме, брат. О, идвам. I'm coming for the kills. Не, брат, то ще разцепя на Вижда, бе! Пачка, бе! Майко! Тя сигурно знае какво е репорт. Сега, че има чат! Ти ми говориш, че... Уши ГГ репорт. Yes, репорт. Yes. Как yes? Аз ето долу гадно. Значи да, и това е просто трябва да се заснеме. Аз да се напиша. Ох, да мъсрят после за копирайт. Тут кой ще има флора? Вай. Тя не е бутана почти. Аз кой па още да има. Като не съм бил тук скоро. Аре, някой ли? Някой няма ли да каже хай? Your YouTube channel. Yes. Oh! Shootdown. Аз ще мога да пожелая да бъсен тир. Какво пише мое? Поначало мое. Yes. Исках да напиша, ама ми се получи yeah. Yeah. Да, Виж, имам 4-5 кила. няма да гледам. Аз имам 8. Моля! Аз имам 8. Кога се случва това? Аз имам 5. Ужас. Нещо не ми се получава. Искам за Грага. Грага с майка! Оле, майко! Каква късметлика е тая? Защо? Хил! Той Бегай! Задна! Можеш ли хил? Хил. Окей. Давай! Не, пуш! Ай! Молеца, бе! Фак! Run away! Страх ме да направи всичко. Защото никой няма хил. Ще ето имам, те няма си. Тя не знае кой ти. Сега трябва на хил. Какъв беше той крит, че нещо не видях? Нищо. Ще се опитам да отмъстикам. Форми? Да. Сериозно ли, ла? Сериозно? Ла? От нас път на един. Вярно ли, ла? Да. Защо, бе? Добре, сега вземи хидра. Става ли? Кой? Ти. Вземи си като ли син такос. Като първото на с оранжията брада. Как е обясня? Опа, топ фарм форми. Таман там. Виж бутните. Аз ще бъда так. Добре. Горе-долу игра става. Да, няма проблем, той фарма да си ги мачака. 7 кила. Ти колко имаш? 11. Аз имам 0. 11 минус 4. Колко? Да. Това беше, хора. Не забравяйте да лайкнете, да коментирате. Абонирате, ако ще го гледате и нямате канал, направете си. Това беше геймплея. И чао! Хубава игричка.